Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Даниел, днес ще ви покажа как да се инсталирате PES 2015. Първо, трябва да имаме Diamond Tools. Това е програма, която по-лесно да се инсталираме игрите. После трябва да имаме uTorrent, с него си сваляме игрите от Zamunda. И после най-важното е да имаме Zamunda Torrent. Ето това е играта, която ще инсталираме. Изискванията са много малки, трябва Windows 7, Vista и нещо там, 1 GB RAM. Това е за необикновен компютър. И инсталацията е, запишете, аз сега ще ви го покажа. Гледайте ме внимателно. Цъкаме Next, избираме къде да си го прехвърлим, аз избирам на дето. Така, цъкаме Next, цъкаме това, за да може да ни се покажи, за да може да имаме икона на работния плод. Next, Install и чакаме да се зареди. Аз ще паузирам докато се зареди играта и до скоро. Здравейте! Както гледате играта, чакаме и чакаме. И това още колко трябва да чакаме, бе? Готово. Натискаме, цъкаме финиш. И играта ми е там, където съм го хвърлил. Ето. Това ми е играта. Това беше всичко от мен. Абонирайте се, харесайте, коментирайте и до скоро. Чао, чао.